гайс, котарацата. Опа, чакайте, че ще падна. Така, добре дошли в моя канал и в новия влог. Намираме се на летището и отиваме на екскурзия, но няма да ви казвам къде. Гледайте влога, за да разберете. Искам само да кажа, че съм силно впечатлен от промяната на летище София, терминал 2. Много е яко, сега ще ви покажа. Така са мартонките на Карлсън. Вижте ми дънките, тениската на Жак Мюс и вижте, топа нищо не се вижда. Как да видя? Това, което искам да ви покажа, са тези очила на Прада. Много ме кефят. И само 700 лева. Така, залезът не е хубав, но ще ви го покажа, защото аз много обичам залези. И да ви покажа кой има тук. Кайлин! Сега котарачите си поръчах кола, сандвич и сникърс. За цели 20 лева. Аз кацнах, полета беше 1 час, даже дремнах и мислех, че има турбуленция, а то сме кацнали. Nice. Така, след 1000 и няколко опита да си намеря Uber-а, защото си поръчах Uber, защото цъкам на локация да дойде, той отива някъде другаде, отказват ме, пак поръчвам, пак ме приемат, пак ме отказват, така. И най-накрая ме приеха и вече отивам към хотела. Ще направим едно рум турче и ще ви обясня малко повече за моята екскурзия. A few moments later. Така, стаичката е много скромна, но пък ми харесва много ето това прозорче. И така, котарачета, аз вече си легнах да си почина. Моя котарачешки сън идва, вече доста ми се спинка, много съм изморен. Преди полета бях и на работа, абе ужас. И сега да ви кажа къде се намирам. Много се вълнувам, намирам се в Неапол. И утре ще посетя една моя много мечтана дестинация, а именно Позитано. Нямам търпение да видя този град. От много години насам искам да го посетя и вече съм близо. И нямам търпение да го разгледам, да се разходя, да си хапна. Утре от Неапол ще ме вземе организирана екскурсия, която я запазих през TripAdvisor. Видях я от Стани Стефи и запазих същата. Утре в 9 часа ще ме вземе кола, която ще ме разведе и за Амалфи, Позитано и Равело. Цялото това нещо там се казва Амалфийското крайбрежие и страшно много се вълнувам. Запазил съм си някакви ресторанти, някакви места за снимки от TikTok, които видях. Задължително в Амалфи ще хапна лимонено сорбе. Това за тях е символ на града и само там има лимонено сорбе. Нямам търпение просто. Има и друг вариант, освен тази организирана екскурзия, защото екскурзията струва 200 няколко лева. Може да се стигне от Неапол до Позитано с влак или с ферибот. Но нито ми се пътуваше с влак, нито ми се пътуваше с ферибот, а и с ферибот изглеждаше около 100 лева, което изобщо не си заслужава. И общо взето това нямам търпение да се разходя и да ви покажа и на вас. И общо взето това е. Сега си лягам и ви казвам лека нощ. The next day. Добре утро, котарачета. Много хубаво си поспах. Малко ще полежа
и ще ходим да закуска. Така, сега отивам на закуска. Дано да е нещо готино. Имам големи очаквания. Много гадна пъпка. После ще я маскирам. Чакайте, че тук коридор 1000. Очаквах малко повече, но пък има някакви неща. Ето какво ще хапвам аз. Яйца, наденичко или кренвирш. Това е сок от ананас, капучино и вижте тук сладки неща. Много обичам, когато съм на хотел, да ям яйца. Много е вкусно. Не са лоши. Вкусни са. Така приключих с яйцата, сега да пробваме поничките. Нещо бибитка навънка. Сложих си малко нутела, сега да пробваме. Поничка като поничка. Много хубаво. Котарачета тук що изкарах и тирамису. Моето любимо нещо на света. Чакайте да го пробваме. Пръскачка. A few moments later. И така, котарачета, сега отивам. Оле, какво по слънце. Топ. Сега отивам. Тук има друг хотел, точно до моят хотел, откъдето ще не вземе колата. И отивам в Позитано. И така, хора, вече пътуваме. Има около 1 час до Равело. Нямам търпение просто. Сега всичко е топ, много съм доволен. Колата е много хубава, ще ви я покажа. Така, вече пристигнахме в Равело. Пътя мина много добре, имаше уникални гледки. И сега се любовам една пред мен, сега ще я покажа. Много е красиво. Сега отивам в вила Руфоло. Това, което видях на снимки, от сторита, от TikTok видях, че е много красиво в тази вила и сега отивам, надявам се да успея да вляза. Така, хора, успях да купа билети, малко съм си изплатил, че е топличко. Билет е 8 евро. Супер! И нека да я разгледаме! Така, влезнахме в вилата. Това е една от стаите на вилата, много е хубава. Чакайте да ви покажа нещо по-я. Вижте колко е красиво. Определено, ако идвате тук, посетете тази вила. Уникална е, гледката към морето. Малко ми е топло. Ето и пред вилата какво има. Това е много хубаво кафенце. Така, сега се връщаме към митинг пойнта. Тук трябва да дойде отново колата и да ходиме към Амалфи. Ох, нямам търпение да хапна едно лимонено сурове. Оле! Вече сме в Амалфи, сега отивам да търся лимоненото сорбе. Ето, взех си лимонено сорбе. Топ! Скрих се малко на сянка, че е много топло.
Много е вкусно. Сега отиваме до плажа. Но, да пипна аз чуждо моренце. Да бъда честен, адски много ми харесва. Много е хубаво. Това е най-доброто ми решение да дойда тук. Не очаквах толкова много да ми хареса, но е много красиво. Препоръчвам ви. Така, котарачета, аз се преоблякох. Готов съм вече за Позитано. Дойдох малко по-рано в колата, защото е много топло. Малка спирка. Казах ви едно от фотоместата за Позитано. Сега на Позитано. Даже го виждам. Ето го и Позитано. Така вече тъп мотор. Така вече официално сме в Позитано и сега ще се разходя. И така, котарачета, ето го и Позитано. Ей, тук е място за снимки, отивам. Майко, че е топло. Така, Позитано е доста по-голямо от другите два града. Наснимах се, но момче ми направи супер снимки на гледката. Но е много топло. Сега отивам да търся някакъв ресторант. Нещо за хапване. В момента съм на някаква улица, дори не знам на коя. Стърча от всякъде. Така, и така, общо взето не знам на къде отивам, но отивам. Бях си харесал един TikTok ресторант, но обаче той изисква резервация. Аз нямаш как да знам в колко часа ще съм тук. Харесах си един друг TikTok ресторант, той работи от 6. Случайно намерих ето това. Това също го има в TikTok. Много инстаграмабъл. Така, реших, че няма да сядам да ям, защото после като се прибера ще хода в една пицария. Ще ви обясня по-късно за нея. И се разхождам по уличките и тук що не знам къде отидох. Така, да бъда честен, имах по-големи очаквания за Позитано. Повече ми хареса, мисля, че Амалфи. Искам да ви кажа нещо за Позитано. Тук най-ефтината нощувка е 300 евро. Котарачета, взех си канола. Сетих се, че в Италия не съм ял каноли. Сега искам да пробвам. Много вкусно. Харесва ме. Вкусата ми е топ. Много вкусно. Много обичам да ям. Но вижте с каква гледка ям. И така, котарачета, имах час и 50 минути в Позитано, но времето изтече и сега си отиваме към Неапол. И за Неапол имам план, но ще разберете след малко, като отида в Неапол. Така. A few moments later. Котарачета, изкъпах се, починах си, заредих си телефона малко. Със същите дрехи съм, но просто другите ми две тениски са за утрешния ден. Сега отиваме малко на разходка в Неапол. Ще ходя до пицарията, където Джулия Робъртс е снимала филм там. Яш, моли си, обичай.
И също така казва, че това е една от най-хубавите, чакайте да не падна, че това е една от най-хубавите пици в Неапол. Доколкото знам, маргарита пицата е измислена тук в Неапол, така че отивате пробваме. Ето това е моя хотел, ето оттам ни взеха за екскурзията днес. И това е нещо като главно, не главно, нещо като, да, така. Това не е главно, а нещо като една уличка. Просто имаше ресторанчета. В TikTok има много видеа, в които показват, че Неапол е много мръсен. Да, наистина мръсен е. Чакайте, сега ще ви покажа, за да видите. Ето, това всичко е буклук. Да бъда честен, малко ме е страх от този град. Да бъда честен, това ми хареса. Не знам какъв е този магазин, ама се чува дали да не вляза. Реално забелязвах, че тук цените са много ниски. Има и такива сергейки с дрежки и също ги продават за много ниски цени, което е топ. Ето, въпреки че са грозни, пак са ефтини. Те са ти... Абе, грозни, чакайте да видите. Оле, чакайте да влезнем. Чакайте, то пък не се вижда хубаво. На 35 евро. Реално 35 евро. Не знам дали няма да го намеря в Шенк по-ефтито. Ще видя, ще помисля. Тъкмо щях да кажа, че няма опашка пред ресторанта. Има огромна. Но стигнахме. Ето я и нея. Така, взех си номерче 88, те са още на 62. Не, чакайте. 69-то. Ще изчакам малко, за да седна да ям на маса. Чудех се дали да си взема за вкъщи, но да нося сега пица. По-скоро в поста да мина да си взема за вкъщи. Надявам се да седна на масата на Джулия Робъртс. Така, докато си чакам реда, влезнах тук в този магазин и да ви покажа какво взех за тате. Тук в... чакайте. Тук в Неапол почитат Марадона, защото той май е спечелил шампионство с Неапол или за олимпийско, не знам след това, не разбирам от футбол. И на тате му взеха запалка с Марадона. Той много ще се зарадва. Тата е запален по футбола. Все още чакам, имаше някакъв скандал, но на италиански не мога да разбера. Аз обичам клюките. Този къв е хубав. Още малко и съм аз. Аз съм на масата на Джулия Робъртс. Масата на Джулия Робъртс е там, сега ще ви я покажа. Поръчах си маргарита и кола. Ето я масата на Джулия Робъртс. Но нищо. Мале хора, вижте колко е голяма пицата и то само за 5 евро. Топ! Много е вкусно. Ох, ръцете са ми мазни. Ужасно. Определено това беше една от най-вкусните пици, които съм ял. Аз принципно съм от хората, които обичат много месо по пиците и така нататък, но определено това беше уникална пица. И сега по терачето отивам да търся сладолед, въпреки че улиците тук са ужасни и ме е много страх. Ето, да видите защо ме е страх. Да бъда честен, не знам къде се озовах. Google. Бях видял от TikTok, че е хубав сладоледа. Но улиците са странни в нея. Ето и да видите, че тук си почитат шампионите по футбол. И навсякъде е Марадона. Трябва да ви го снимам. Ето, пристигнахме, ще ядем.
И така, взех се сладолед, пистачо, направих какво си взех. Ай, капучино, ма това розовата, не знам какво е. Обичам сладоледа в Италия. Розовия сладолед се оказва уникален. Ето го и Диего Марадона, мисля, че и това трябва да е той. И така, котарачета, моя първи ден приключи. Много ми хареса Амалфийското крайбрежие. И трите места, които посетих, ми харесват еднакво. Не мога да сложа на първо, второ и трето. И трите са на първо място. Всяко едно градче си носи своя чар. Амалфи беше така плажно, градченце, Равело беше. По-точно аз нищо не видях почти от Равело, освен вилата, но пък вилата беше много красива. А Позитано е голям град. Най-хубавото решение, което бях взел в моя живот, е да бъда с екскурзия. Така че ако някой идва и иска да посети тези места, които аз посетих, нека да ми пише, да му пратя линк към TripAdvisor. Наистина, ако трябваше да пътувам с рейсове, с градския транспорт, с влакове или с ферибот, това ще е огромен кошмар. Първо, защото има адски много хора, второ, че е много топло и трето, че реално ти от транспорт на транспорт, жега, малки пътища, много гадни завой и реално според мен аз щях да умра в градския транспорт. Иначе с кола е около 1 час, много бързо се стига до Амалфийското крайбрежие, но определено препоръчвам, ако ходите или с кола под наем, или с екскурзия, пак с кола, екскурзия с кола, не с автобус, тази, която аз бях. Реално, доколкото разбрах от доколкото разбрах от екскурзовода, е много трудно с паркирането и разбирам напълно, защото той е пълно с народ и коли и така нататък. Така че според мен най-добре, ако искате да посетите, да нямате излишни нерви, а просто да се разходите и да видите спокойно, както аз направих. Това беше най-спокойната ми екскурзия. Първо, защото върнаха се ме, нито съм се разправил с влакове, нито съм се разправил с автобуси, с метра и такива неща. Просто човека си те спира, разхождаш си се, връщаш се там, взимате, пак те спира в другото градче, разхождаш се, връщаш се, топ. Направо уникално, не мога да ви пиша колко съм доволен от тази екскурзия. И така, вече е 12 нещо, аз след разходката се прибрах и си лежах, почивах си, все пак съм почивка. И утре нов ден, няма да казвам къде отиваме, утре ще разберете. Айде, лека нощ и до утре до закуската. The next day. Добро утро. Нали така ми се спинка. Отивам на закуска. Защото няма много време. Но къде отивам, ще разберете след малко. Айде, ядеме. И така, пак си взех яйца, наденичка. Тези доначета бяха вкусни, имам кафенце и соката. И тук стой изкараха и тирамисото. Айде, е време да ядем. Супер, бон апетит. Взех си тирамисото. Ето го. Скъпах се, преобляках се, вече съм с черни дрехи и сега отиваме в нов град. Но след малко ще разберете кой. Не мога да разбера цялата, защо ми тежи толкова много, като имам само 3 тенискини къси панталонки. Добре, котарачета, намерих влака. Сега отивам да си намеря местото и да ви кажа къде отивам. Ей, тук котарачета, да ви покажа влака. Има за зареждане. И вижте колко е хубав, чист. Страхотен. Билета струваше от Неапол до
Рим! 20 евро. Отивам в Рим. Аз съм бил преди много години в Рим и тогава много ми хареса. И когато реших да идвам тук в Неапол, си казах, защо пък да не се върна от Рим. Чакайте. И го реших много спонтанно да се върна от Рим, защото полетите бяха много ефтини и реално така ще видя още един град и то град, който харесвам, да си направя хубави снимки, надявам се. Сега ще попътуваме малко. Пътя от Неапол до Рим е 1 час 10 минути. Супер! А в България от Пловдив до София с влака се пътува 2 часа и нещо. А тук километрите от Неапол до Рим са около 100 и нещо, близо 200. Котарачета! Пристигнах в Рим! И нека моята римска разходка започне. Имам някакъв измислен план за разходката. Сега ще видим дали ще се случи. Айде! Много е шумно, бе! Така, добре! Сега излизаме от гарата и отиваме на разходка. Котарачета, да ви покажа какво има на гарата. Има Crocs, Victoria's Secret, Douglas. Някъде трябваше да има и Пандора. Ето това се нарича гара. Ох, Рим е много красив. От тук по тази пътечка минавах и миналия път и сега ще мина през същите стъпи, които миналия път мина. Много е хубаво. Сега първа спирка отиваме до Фонтана ди Треви да си направя снимки, да го видя, защото миналия път валеше и не успях. И така, миналия път влизахме в ето тази църква и беше много красива. Много е хубаво. Този фонтан не работи, чистят го. Миналия път работеше и той е много красив. И искам да ви кажа нещо тук. Не спират на пешеходни пътеки. Всички карат като луди, така че се пазете, ако идвате в Италия. Като цяло не спазват много законите за шофиране. И да ви кажа моите впечатления за Неапол, защото не казах вчера. Ужасно мръсен град, изобщо не ми харесва. Ето вижте! На пешеходна съм и рейса дори не спаря. Неапол, според мен, не го посещавайте, освен ако не ходите както аз бях на екскурзия до Амалфи, но Рим си заслужава. Сега сме в началото на моята разходка. И има много красиви полицаи. Тук що взеха 2 ключодържател и 1 магнит за 3 евро. Вчера като бях в Амалфи, за 1 магнит и 2 ключодържатела дадох 14 евро. Чакайте да ви покажа колко е красива тази сграда. Има палмички. Ето там. Чакайте, почетом се вижда. Ето там, ще отидем после. Котарачета, вече сме на 1 минута от фонтана. Нямам търпение, вече го виждам. Малко хора. Много е сега. Имам да ям сладолет. Много е гадно на тези популярни туристически дестинации, че всеки се реди за снимка. И мега много се чака, като вчера за Позитано. Фонтана, чакайте го фокус. Много е хубаво фонтана.
Това ми е едно от любимите места тук в Рим, но е много пълно с хора. Може би, защото е лято. Сега отивам, в TikTok видях, че това е един от най-добрите сладоледи и отивам да си взема. Сладолед е уникален. Така, взех си водичка. Ето го фонтана, кажете му чао. Сега отиваме на друго място. Така, котараците. Сега отиваме към Spanish Steps. Испанските стълби, те са много красиви. Минали път не ги видях. И там има някакво готино кафенце при скъпите магазини. Смятам да седна да изпия едно. И така. Вижте, има магазин на Дисни. Искам да ви кажа, че това е първия магазин на Фенди. Вижте там какво пише. Привет, Сют. Тук Карл Лагерфелд е идвал. Ако не знаете, Карл Лагерфелд работи много дълги години за Фенди. Котараците леко се отклоних. Реших да пообикаля малко. Мушино! Оле, за първи път виждам магазин на Мушино. Да влезнем ли? Живанши. Ето и магазина на Мю Мю ето ги известните чанти в момента, където са топ тренд. Не ми харесват. Ето и Роберто Кавали. Ето и Шанел. Айде да влезем в Шанел. Мисля, че ми е време за едно ново парфюмче. Чакайте, че ще ме блъсне. Вече съм в Шанел. That's yours. Thank you so much. Thank you. Bye. Котарацата, взех си парфюмче от Музел. Много е хубав, много е свеж, точно за лятото. Ето и Dolce Gabbana. И ето там са Spanish Steps. Отиваме, много е хубаво. Точно срещу това има и още един магазин на Шанел. И вижте каква малка чантичка. Ой. А колко пари? Майко. Добре. Оле, вижте, има и кони. Нещо хапват обядват. И ето ги Spanish Steps, испанските стъпала. Те са много популярни. Ето Dior, Gucci, Bulgari. Принципно. Ето и Парада. Котараците, ето го и Louis Vuitton. Чуда се дали да влизам. Но ще влезна. И така вече съм в Louis Vuitton. Thank you too. И така, котарацата, взех си нещо и после ще ви покажа какво. И жената ми пожела да посетя всички бутици на Louis Vuitton в света. Говорихме си за историята на Louis Vuitton. И интересното е, че Louis Vuitton е проектирал специално чанта за Габриел Шанел. Жената, като видя моята татуировка на Шанел Louis Vuitton, беше много впечатлена и много се зарадва. Ля-ля! И сега котарацата, защото вече напредва времето, искам си до Пантеона и вече съм изморен. Ще си взема лайм, аз ще си взема колело. Ето го и колелото. Уля-ля! Louis Vuitton колело. Много ще падна.
за 10 минути стигнах до Пантеона. Какво по-яко това? Не, тук на няколко секунди само. Но вместо хода пеша, беше супер и само с 4 евро. Вижте. Там стигнах до Пантеона. Миналия път не успях да го видя като идвах, затова сега съм тук. Всички пък фонтани са в ремонт. Ето го Пантеона иначе. Ядосах се, защото тук си бях харесал, си направя снимка, фонтана не работи. Писна ми вече. Сега отиваме, надявам се да работи. Сега отиваме в едно TikTok viral ресторанче за паста. Ето работеш фонтан, но грозен. Иначе много харесвам италианската архитектура. Италианските сгради. Ето това е опашката за ресторанта. Котарачета, тези жени правят пастата тук ръчно. Поръчах си карбонара. Котарачета е определено, това беше най-вкусната паста карбонара, която съм ял през живота си. Така че ако идвате тук, посетете това място. Определено си заслужава. Сега отиваме за десерт. Днес само ям. Сега отиваме за десерт. Пак от TikTok видях. Туса и секанца. Там продават тирамису. Това също е много хубав площад. Обаче и той е в ремонт. Радвам се, че минали път го видях в не ремонт. И винаги може да познаете кога има нещо популярно, като има опашка. Въпреки опашката чаках около 5 минути. Добре, супер. Ще ядем тирамису, моят любим десерт. Така, взех си с малина и класическо. И така, нека да пробваме. Ето за вас. Така, да пробваме. Майко мила. Много вкусно. И едното струваше само 3 евро. Жестоко. Така, котарачета. Сега отиваме пак да търся едно колело и там долу трябва да има. И отиваме към Колизеума. Където и да си в Рим, винаги има нещо красиво. Ето, пак съм на колелото. Нищо не се вижда. Исках по-близо до Колизеума, обаче е забранено да се оставя там колелото и затова ще минем от тук. И сега отиваме към Колизеума, даже го виждам. Така, котарачета, вече виждате Колизеума отблизо, виждате и котарачета. Бях на едно инстаграм спот място за снимки. Сега сме тук пред Колизеума и ще се разходим малко тук. Ще ходя да пия на нещо и към летището. Много съм изморен, взех си количка. Отиваме към летището. Тремнах малко в таксито. Вече съм на летище Чампино. Той е много близо до града.
И така. И така, котарацата, това беше всичко от мен. Тая пак говори там на домофона, не знам. Както и де, това беше всичко от мен. Надявам се този влог да ви е харесал и ще се видим, надявам се скоро пак. Бай, котарацата!